Заетите в градските транспорти са герои на тази криза, защото кризата беше безпрецедентна, но и отговора, който ние дадахме, беше безпрецедентен, защото в изключително кратък срок успяхме да реорганизираме работата в компаниите и да осигурим безопасността и на гражданите, и на нашите членове. София е модел за социален диалог в Европа и в света. Но София не може сама в момента да поеме цялата тежест и на повишаването на доходите, защото за нас това е политика национална, която ние изпълняваме на местно ниво в компаниите за градски транспорт, и допълнително вече и на пандемията. Огромни средства общината трябва да заделя, за да подкрепи градския транспорт. Прави се в партньорство с синдикатите. Този модел днес ние ще представим и на нашите градове, на новите партньори, защото този модел вече работи и в част от нашите градове. Но този модел беше избран от Международната транспортна федерация, за да го представим и пред нашите европейски организации по време на конгреса следващата година в Будапеща на Европейската транспортна федерация, която представлява 5 милиона. Защо правя този акцент върху диалог? Синдикатите познаваме много добре двата си основни инструмента. Единият е диалог, а другият е протест. Ние винаги залагаме на диалога, но ние можем изключително добре да си служим с другият инструмент на протест. Надявам се, че няма да се наложи, защото вярвам, че диалогът е най-добрият инструмент, защото и политическият дневен ред на света е устойчиво развитие. План за устойчивост и развитие и в момента обсъждаме и готвим и очакваме да внесем. Няма как да се развиваме, ако първо не възстановим компаниите от щетите, които нанесе пандемията. Развитие 2030, 2050 с ангажименти към климата, към планетата и към хората. Няма как да се случи с усилия сам на една от страните, така че ние настояваме. Синдикатите, заедно с работодателите, местните власти и държавата да поемем този огромен, но задължителен ангажимент да осигурим за градовете с масирани инвестиции услугата, наречена от нас синдикатите обществено благо, градски транспорт. В днешния ден експрес свързана Европа, този влак, който тръгна на 2 септември от Лисабон и ще премине през няколко страни в Европа и ще приключи своето пътуване на 7 октомври в Париж, ние също и към тях ще се обърнем. Заедно с подкрепата за инфраструктура транспортна, с подкрепата за обновяване на превозен състав и превозни средства, да не се забравя нито от комисия, нито от държави, нито от местни власти и от работодатели, че трябва да вървят инвестициите в умения, квалификация и преквалификация за хората и повишаване на доходите, защото достойното заплащане може да мотивира хората, а те само могат да гарантират качеството на услугата.